Официалното тържество започна пред паметника на Орфей и Родопа в стария център на Смолян. Празникът откри председателят на Съюза на българските писатели Боян Ангелов. Той подчерта, че не случайно домакин за седми път е Смолян. Който е столица не само на българската поезия, но според мен и столица на световната поезия, защото е дом и родина на Орфей, на най-великия поет на всички времена. Огънят на поезията запали Матей Шопкин. В клуба на дейците на културата българските творци поднесоха музикално-поетичен спектакъл, наречен Огънят. Във време непосилно и сурово, аз вярвам в моя жребий, осветен на българското поетично слово, и няма да потъна в прах и кал, дори внезапен хръм да ме удари, защото имам светъл идеал и неизменна обич към България. Празникът продължи в петък със срещи с ученици и рецитал в атриума на областната управа.